Здравейте от Автосалон Централ Варна. Днес ще ви представим пътна помощ за продаване Iveco 2006 година, 3000 кубика, 170 коня, нов внос, не е карана в България. Отзаре е с възглавници, надува се. Лебедка 12 000 ливри с дистанционно. Бушито е на 240 000 км. Много добро състояние, върви като лека кола. С нов акумулатор е, ревизиран стартер, сменено масло. Готов е за работа. Няма счупено, няма скъсано. Здрави седалки, хубава стелка, хубави зимни гуми, нови куфарчета, подарък чисто нови колани. Заповядайте да го тествате, да го пробвате. Автосалон Централ Варна.